Как мина? Всичко наред. Просто трябва да побързаме. Пак си хлътнал. Кой е? Аз? Ти какво би направил на мое място? Не ми се ще да съм на твое място. Ти си влюбен. А любовта означава загуба на самоконтрол. Нещо става, байки. Нещо се приближава към нас. Чакай. Искаш да кажеш, че тук на дисплея можем да гледаме бъдещето А уния снимки от Бърнео? и в миналото? Сега намаляме. Не и според този индикатор. Не може да се откажем от едно добро похапване. Ще се откажем, ако не спрем веднага. Отвори спомагателните дюзи. Те кажи речи са те смачкали, щом говориш така. Загубиш ли мечтите си, вече си наполовина затънал. А ти както се вайкаш, вече си наполовина изчезнал. Ако ще бъдеш тук, трябва да вечеряме заедно. Ако успея да го намеря. И много ще съм ти благодарна. Колко много?